Хора, днеска пак ще играем на тази игра, където трябва да правим неща от дървета. В миналия клип направихме ето тази къща. И приключихме. И сега 4000 за къщата, защото я направихме. Дай да апгрейдим. Така, сега вече... Не, добре. Така, хора. Сега май трябва да... Значи като сега се направи... Трябва... Да, добре. Това не го искам. Няма ги даваме реклами. Да ги вземем всички тези пари. И да апгрейднем нещо. Дърветата. Да, ще апгрейдна. А къде е следващата къща? Аз дори не знам къде са дърветата. Да, аз нали... Добре, дай да видим къде отиват дърветата. Ще аз спим още едно. Добре. Давай, само ще забързам ги, за да вижда къде отиват. Хора, тук има едно за 20 милиона. Тук има за 10 000 едно. Взимам за 10 000. Аз това не го видях, хора. Така... Бам. Ето. И хора, купуваме го. И сега дърветата идват тук. Да. А какво ще е това? Тук от квестовете. Тук ли бяха? Не. Не, те бяха... Къде бяха? Да, ето тук. Така ще е къщата. Значи, тя ще е розова този път, а не синя, хора. Добре? Давай. Ако хора искате още части на такива на тази игра, абонирайте се и лайквайте. Тук имаме май безплатно. Не, тук... Да, трябва да гледам. Аз се апгрейдна къщата. И хора, на всяка една реклама ще спирам видео, за да ги гледате. Това струва 7... Да, просто дървета. Дай, тук ще направя една линия пак. И ще ги забързам всичките. Колко много дървета. И имаме шанс лилаво. Дано лилаво да не се падне, защото това ни дава по 3, а не по 1. Да, хора, вижте каква линия направих. Сега вече на колко сме на тази къща? На 3, 4, 5, 6, 7, 8, не. 8 и 9. Добре. Аре, лавко. Нямаме достатъчно голям. 23 000. Доста. Дай да купим малко. Добре. Хора, трябва да апгрейднем къщата, защото тя е на много малък левел. Кладеница е на 50 и 60 левел. Тя е на 31. Така, но тя е много по-скъпа, хора. Да. Няма ли да ни се падне лилавко? Лилаво трябва. Няма се падне. Хора, няма да се падне лилаво. Вижте каква линия има. Добре. Така. Почти... вече аз нямам достатъчно пари. И не се падне лилавко. И значи то беше на 9. Сега е на 20 и 21.
Така, дай да вземем парите. Тук му е. Да мърдат ли по-бързо? Не. Така. Добре, да апгрейднем още малко къщата. Така. Значи, тук имаме за 20 милиона, което е доста нататък. Не знам да... Добре, някакви други. Сигурно тази ще е следващата или за 20 милиона. Не съм сигурен. Но ми трябват още пари. И сега пак дървета. Аре, днеска поне 3 трябва да лилави дървета, защото в първия епизод ни западнаха 2, а сега трябва поне 3. Хора. Давай. Къс. Добре, верно. Какво? Не го искам. Така. Добре, да вземем и тези пари. Значи, къщата струва 4000, а колко струва клан? Тож не е на 1000. Аз не знаех, че мога и това да си ги размерям. Добре. Къщата я апгрейдваме. Не, бе, давай, събирай. Ами, хора, сега ще пофармя доста пари. Затова след 3, 2, 1 и хора вече вече имаме 100 000. Ами, на къщата. Доста време фармих, хора. Така, хора, вече къщата е на 51 левел. Добре, дай малко и кладеница. Добре, готово, кладеница е вече на 79 и вече мога да взема още 5000, 10, 13 000 и почваме дървета, хора. Почваме дърветата. Така. Продължаваме. Давай, хора. Така. Вижте каква пак армия. Имам ударета. Идва едно след едно. Давай. Те са много ефтини. 26 ля. 27 ля. 28, 4, 29. 29,6. О, лилавко, щях да кажа кога ще ни се падне лилавки и ни се падне. Още едно. Трето. Хора, имаме много голям късмет. 3 наведнъж. Не наведнъж, а след едно. What? Хора, извинявам се за това, но просто Гошо ми звънна. И вече... Хора, много сме близо да вземем тая къща. Много сме близо. Давай.
Днеска ще я вземем. Няма как да не я вземем, хора. Давай. Газ. Хора, ще взема и това. Това го взема. И така, хора, взехме ето това гигантското. И да видим дали ще можем да го довършим. Да разберем. Тя колко да, тя доста да. Хора, направихме и третата къща. Следващата къща е 50 000. Ами, хора, ще приключвам видеото. И абонирайте се, лайквайте за такива готини видеа и до следващия път. Баба!